Хип тръст е може би едно от най-разпространените упражнения сред женската фитнес аудитория в социалните мрежи. При правилното му изпълнение, хип тръстът може значително да натовари глутеуса, също така активира добре бедрените мускули, като същевременно е по-щадящо за коленете от клека, в случай, че има налични проблеми с тях. Допълнително механиката на упражнението позволява да се вдигат много по-големи тежести от доста други упражнения. Но естествено, ключова е правилната техника. Ето и как да го изпълните коректно. Сядате на края на пейка или друга подходяща основа. Опъвате краката си напред с пети към пода и пръсти към тавана. След това смъкваме таза надолу, като плъзгаме гърба по ръба на пейката, докато не опре долния ръб на лопатките. Позиционираме ходилата една идея пред коленете. Ако случайно ги изместим прекалено напред, ще активираме повече мускулите на задното бедро, а ако ги върнем назад зад коленете, ще включим повече квадрицепса. Когато сме освоили позицията и тренираме с по-тежки килограми, може директно да вдигате тежестта от пода, ако височината на дисковете го позволява. Разкрачът на краката трябва да е малко по-широко от широчината на раменете, с пръстите леко встрани. Държим коленете над ходилото през цялото движение, а брадичката я държим леко прибрана към гръдната кост, заедно с погледа. Поемаме си въздух, стягаме ядрото и седалищните мускули и се спускаме с таза надолу към пода. Трябва да държим гръбначния стълб перфектно изправен през цялото движение. Самото тяло не се плъзга надолу по пейката, а се върти около ръба като ос. Глутеусът трябва да е мускулът, който да ни изправя до изходна позиция. Включваме го и избутваме петите към пода, като в никакъв случай не трябва да ги отлепваме. Изместваме тежестта нагоре към тавана. Връщаме тялото до неутрална позиция, като едновременно издишваме въздуха. Нямаме плъзгане назад по пейката. Ако не усещате да работят достатъчно седалищните мускули, можете да опитате да отлепите пръстите на краката от пода, което трябва да включи глутеуса още повече в изпълнението. Алтернативи са изпълнението с дъмбел, диск, медицинска топка и други. Също така изпълнението може да бъде не само на два крака, но и на един, което ще увеличи трудността. Допълнително може да добавим лаца към бедрата, което е възможно да включи повече седалищните мускули, но проучването в последните години са колебливи по темата.